Днес е понеделник. Биткоин се търгува за около 85 800 долара. Пазарът е нервен. Имаме най-дългата серия спадове от миналата година. Това ни бута към най-слабото тримесечие от 2018. Възстановяването е крехко и може да се окаже измамно. Борсовите биткоин фондове също кървят. За седмица изтекоха около 1 милиард долара. За ноември общо наближават 4 милиарда. И все пак много хора не бързат да продават. Анкета на Майкъл Сейлър показа, че болшинството държат. Ходлърите стискат, дори при резките движения. Ел Салвадор купи при спада. Взе около 1100 биткоина. Бразилия пък затяга правилата за данъците върху крипто. А в Аржентина излезе остър доклад за Либра. Има и любопитна сметка. Богатството на Сатоши на хартия се сви с около 41 милиарда долара. Вече е по-малко от това на Бил Гейтс. Така е, когато цената падне с над 30% от рекорда. В САЩ едно звено за правителствена ефективност, с мем абревиатура DOGE, тихо намалява оборот по-рано от планираното. Белия дом явно търси по-лесни начини да закрива отдели. Фирма за биткоин банкомати от Чикаго обмисля продажба. Цената е около 100 милиона долара. Това идва дни след обвинения за пране на пари. Малко образование, без болка. Основен блокчейн слой е просто базовата мрежа, която пази и записва всяка сделка. Като биткоин и етериум. Нищо страшно. А за квантовите компютри, екипът на Zcash казва: подготвяме се, без паника. Работи се по защита, но без драми. И накрая от света на изкуствения интелект. Има призив в САЩ да се спре ползването на чатбот на Илон Мъск заради притеснения за расизъм и подвеждащи източници. Тема с продължение. Това беше накратко. Ако искаш да останеш информиран, харесай видеото и последвай канала.